Хай хорица, аз съм ShakeBay Gamer. Днеска няма да играем Minecraft. Ще играем нещо яко. И това ще играем. Така, много хора знаят agar.io. Това е игра с кръгченца. Или топченца. Как да ги нарека, не знам. Добре, айде кръгченца. Да, и виж, това топченце. И трябва да взимате по-малките топченца. Като ги изядете, ставате по-голямо. Докато не стигнете първо място. Ето то няма смисъл да стигате първо място. Важното е да се забавлявате. Сега си играя. Просто да се забавлявам. В принцип ма кефи. Може и вас да ви кефи, не знам. Обаче Поланд ще иска да ме изяде. Поланд, не дей. Айде бако се случва. Сериозно. Баджан. Дали ще умрем в този крак? Не знам. Ох, то споне е колкото мене. Защото мисля, че ще ме даде. Ей така, ако сте голям кръгче на първо място и някой второ място вас гони. Ей така, казваме, нямате шанс. Умирате на секундата и той става първи и после никой няма гони. Защото вие сте били голям. Значи, аз имам един план, който не знам дали ще проработи. Да намеря някой голям, да го пръсна. Тоест, е така, с W се прави е така. И то се разпуква това и то минава през това. Where I go, my това. Пукнаха се. Стана голям. Как се казва този? Не знам, но този беше доста голям. Пишете ми после отдолу на клипа да снимам ли още на agar.io и дали да играя с Dark Theme или с Normal тема. След малко като умра ще ви покажа как изглежда с Dark. Anybody. Хоп. Вижте, аз съм слаб. Friend.
Добре, умрях. Как изглежда с... Това. Dark тема. Така изглежда с Dark тема. Here we go ли си? Не. 5. 8 ще му изяде. Този скин много трудно се намира, мога да ви кажа как се казва с скина с топката на 8. Някои хора може да знаят, а други не знаят. Казва се 8. Може след малко да ви го покажа. О, любимото ми синято. Фак. Това ако се раздели, ще изяде половината мапа. Да. Вижте се, нали, изтрям го, пише 8. Ето ме. Има много различни, като Доги, Sir, Deb. Такива има. Ами, като си номер 1. Да, деца. О май гад. О мага. Не. Добре, това беше. Аз съм Shake BG Gamer. Коментирайте, лайквайте, сабскрайбвайте. Чао.